Окей, това е първият блок, който записвам. Това записваш такъв блок не е въобще толкова лесно, колкото си мислех. Защото никаква идея как ще изглежда това после. Трябва ли да си пишеш сценарий или трябва да говоря по този начин? Не знам какво да говоря, през цялото време бъркам думите, налага се да ги повтарям и така нататък. По някакъв начин трябва да се правя с това. Окей, първи опит. Значи, какво стана днеска? Днеска се видях с Георги Червендинов. Той се занимава с изработката на стъклопластови неща. Не е точно. Окей. Къщи цялата туристическа екипировка. Картата е същи дамени, така се подпишеш на нея. На нея всичките ми приятели, просто някакво желание. Избира си място, което е кефи. Наслади се на всеки момент. Какво представлява стъклопласта? Това е много шантов материал, който се прави от най-различни други шантови материали. Та, целта днес беше да направим една... Така... Идеята се направи куфър, който се сложи над фаровете на мотора и вътре се побира палатката, спалния чувал и шелтето. Целта днес беше да направим нещо като макет. Той го прави това нещо, като използва някаква изолация. Това, което първо го скицирах с молит, сега го правя в материал. Да се направим един модел, от който ще извадим матрица и от нея вече ще падне готовото изделие. Това ще стане най-красивия мотор на света. Или по-скоро, това ще стане още по-най-красивия мотор на света. Това ще затвори един обем така. Да. Може да се очаква, че ще пази и малко ръцете. За може да си го представиш така, всички му раздържи, трябва да мислиш много в 3D. Опитваш се да си представиш нещата винаги в обем, като правиш някакъв контур, как ще изглежда. Опитваш се да го обвържиш с логиката на целия. Мерси. Като го караш, куфарите ги махаш отзад, нямаш никакви куфари. Отпред в обтекателя е скрита каската. Да. Просто може да експериментираме с различни варианти. Мерси. Сега просто всички тези места трябва да се напълнят с още такъв... Да, трябва да стане плътна маса. А ако трябва да добавиш някакъв материал, какво правиш? Не, пак се лепи. Значи практически нас ни трябва навсякъде да излиза от формата, за да може после да се отнеме. Георги работи супер бързо, просто може би за половин час изгради най-важните неща, оттам нататък започнах вече да му помагам с някакви работи. Първите няколко опита да направя нещо и да изрежа нещо бяха ужасно плачевни. Но в крайна сметка мисля, че от някои неща даже той остана доволен, че му помогнах и перфектно. Аз изкефих много. Може. Аз ти го открадна. Сега ми открадна и другия май. Така ли направи? Тук се краде. Аз съм ти го открадна. Имаш слабошко ножовото ми трябва. Здраве, ножовото си. Да. Прибирам някой за всеки случай. Някой ножовото изчезва. Ей, това е тук, едно и това е всичко. Идеал. Финалният дизайн, до който Георги стигна простоватски, много ми харесва, защото абсолютно си пасва с цялостната визия на мотора. Изглежда различно. Това е всъщност най-важното за мен, просто от този мотор. Скитник ще бъде най-красивият мотор на цялата планета с този куфър. Найс, мотърсайд. Аз мисля, че стана. До тук добре. Мисля, че стана брутално. И сега, кое нощ ще да открадна. Не съм излезнал. Добре, значи. То вече ми излезна името. Беше ми приятно. Беше изключително приятно. И пожелавам ти успех и като се върнеш от Германия, чупваш едно телефонче. Да. Георги е супер готин пич. Просто невероятно точен. Много си паснах без него. Първо, че е много, много добър художник и второ, разбира си от работа. Адски много ми хареса начина, по който Георги работи. Взима ножа, примерно, и започва да дялка по такъв начин. Абсолютно безкомпромисно, абсолютно уверено и просто не се притеснява, че може да обърка нещо. В този случай нямаше надул, обаче това не значи, че не трябва смело да се действа и да се правят нещата. И това е една от нещата, които бих искал да се науча да правя, защото е много, много интересна работа. И особено когато свършиш трудната работа и стигнеш до
самото финализиране, там го почнеш да със шкурката да шкуриш и да изкарваш последните форми и да търсиш някакви линии и супер готино става. Всъщност самия процес на създаването на нещо такова е някакво готино удоволствие, кеф и после като вземеш и фанеш нещо, което си направил и се изкефиш и знаеш, че ти си му направил това нещо. И какво ще е, това си е твоето нещо и никой друг няма такова.